Здравейте хора, аз съм Айзък и тук с мен е Супермайн 153, който също той снима. Ще го оставя той да си каже интро. Давай. Да, искам само да кажа за информация. Извиня, че те прекъснах, но само да кажа за информация. Аз бях снимал един клип, където играхме на тази игра тук. Runaway from Archer. И всъщност не ви показвах самия сървър и това е самия сървър, който няма плагини. Всичко е... Нали, ние сме си го направили. Тук аз правих Beacon с разни глупости, както видите имам Speed и Jump. Тук имам телепорт с команд блокове. Евентите. Hunger Games-а, първото място, трето място и защо? Да. Да. Кажа го се, но... Да, за това е пермишън, т.е. не всички играят. Ако нали влезете в сервера, въпреки е малко вероятно, той е хамайте сервера. Който всъщност, честно казано, аз не влизам в него, защото нямам въдица. Въпреки сега мога да си взема на креатив мод, ама е тъпо да читваш. Аз никога не съм читвал и не е тъпо. Да, ето е тук застава човека на геймод, на дървото и каквото иска. И тези на survival мод са ето тук и събират нещата. Искам само да ви кажа, тези в сервера ви поръчвам да не си слагате много важни неща в тези ендър честове, защото аз когато съм на Game от 0, защото и вие ще бъдете на Game от 0, т.е. survival мод, нещо ендър честа се бъгва, както и преди малко ми се бъгна. Не знам защо. Всичко си е, енвила си се отваря, това си се отваря, конблока, всичко. Само че ендър честа не се бъгва. Точно тук на спална се бъгва, иначе ако го вземете някъде друг да не се бъгва, т.е. не е в сървъра, в мястото може би. Защото ти не си на гейм от 0. Дори аз сега искам да видя дали ще ми се бъгна, че стана на гейм от 0. Не ми се бъгвато е. Тя да стане гейм от 1. Защо? Телепорта. Аз принцип не съм сигурна. Това са нещата, които аз ги имам и сме събрал абсолютно всичките на Survival мод. Диамантите, да. Диамантите съм събрал само от евенти, аз до сега не съм намирал диаманти. Ето това е втория етаж. Да. Ей там леко се бъгва. Аз мога да го фиксам, но не знава. Аз искам да видя какво има на третия етаж. Добре. До това не са мои работи. Аз на един друг етаж. Добре, той си направил ето и така. Да, в момента няма никакъв сървър, само аз и той, защото в момента е рано. Всъщност ние сега виждате това, но може и когато вие влезете, защото може този сървър да го пусне и така IP, хамачето и всичките неща да ги пуснем в интернет. Той е тук по-скоро. И ако вие влезете, сигурно ще има промени неща, но ще има и още, защото ние ще пустим PvP,
други хотели, сигурно ще има още къщи, може да спална. Да. Но понякога ни домати, което е малко вероятно, но ако просто има някакъв проблем на моят име, няма да го видите. В смисъл ще го видите направо в новия епизод. Това е Hunger Games, който не е построен от мен, а от един друг приятел, този, който беше на третия етаж. Според мен Hunger Games е хубав, само е малък. Да. Всъщност, аз мисля, тук всъщност не съм идвал надолу. Ще има нещо. Аз съм на креатив. Аз нищо не виждам, аз взема един торч, нищо не виждам. Всъщност, аз мисля да не приключвам сега, за да... Това е направо нагоре. Съм още читър. Виждате, като читвате и става много тъпо, това аз не харесвам да читвам. Аз не съм читвал в този лот. Да. Не искам, защото аз така. Първото, което той супер много се лигаваше, почва да грифеше и след това аз си бях скрил тук едни неща в морето, за да не мога да намеря никой, защото тогава имаше доста, които оцеляват. Нещо нямаше да вземе нещо и видяхме, че Боби 208. Да, и с Golden Apple. Да. Да, което това понякога е тръгващо и всъщност може да се смени с Game Rule. С Game Rule може всичко това да се премахне. Да, защото следва ето това. Чакайте. Искам се направя малко неинтересен. Не бе, аз няма те бавно, спокойно. Ето това следва, чакайте. Това трябва да е Б. Не знам дали пиша на Б. Дано. Абе, следва бан. Айде, да се кажа.